Само путките ни вдига да момче. Значи тя казвам през целия канал, през всички улиците, през всички улиците, че Терминатор е Ицко с най-големите дела в целия Уинг. Най-големите курви, защото там само слънищата се занимават между другото. Да, знаеш. Клеопатра. Ама не само ти знаеш, всички знаят. Всички курвини, дева, вашата майка и овчарите, дева. Радо, големи овчари сте. Гол съм ме, курво. Гол съм, за да ръга майка ти да се съблазни от тялото и да я наеда. Не показвам големия си куръм с твоето грозно лице, майка ти, деба. Клеопатра. Костане. Костане. Казвай ти, кой ще би? Ще бие Мицко и Терминатора. Ама ти ходи да ги видиш, аз не се занимавам с ласта. А къде е това? Те са в намайка им путката, върви надали. Аларма. Аз няма пръсто се занимавам с лапата, ти мога да ги набиеш двамата, аз съм убеден в теб. Беше ми приятно, неприятно, леко. Ще се стига да бат. Къде по-летираш пати? Не. О, боже мой. Ай, стига бе, работа, това много ма дразни това ке не е пама. Радо! Радо! Радо е! Гони ги те двамата, че ма не рода, ще ги изнасираме живо е. Абе, чакай малко. Гони му... Терминатор е Ицко, аре тия сте псували човек, защото трябва, ще се скара едно лошо и ще ми влизате в канала у моя и ще псувате и у моя човек. За това ще се занимавате. Абе няма да гоня никой бе човек. Никой няма да гоня, те ми влизат, но в моя канал не псуват брат. Иначе ако ги изгоня ще почнат да псуват човек. Всеки път те. Ама чакай бе, ти си почнал да псуваш, първо ми казаха брат. Добре, Терминатори, аре дайте да се разберете по скайпа. Поне покажете, че сте мъже, брат. Дигнете от скайпа да говорите тук с витамина, брат. Що са каширате са? Що са някакви малки бърчета и каране завършените от шестити, кетици от шестелут и